Супер 32. Днес ще покажа първи епизод от оцеляването ми. Обаче аз съм си построил къща. Приборите са ми... Им предвид съм събрал много неща. Но сега ще хода на лов за зомбита, крипъри, паяци и ендърмени. Ако видя, може би няма да видя, но както да е. Взел съм си храна, всичко нужно съм взел. Само трябва да ги намеря. Имам много даймонд. О, я виж прасе. Прасе ще умре там. Да му се види. Ти го бяга? Не. Браво. Да се отдалеча от къщата, няма значение. Не ми е важно. Все пак ще се върна. Чакайте. Тук май има нещо. Не, няма. Може да си взема торчове. О, я вижте скелетон, който е приготвен да умре. Да, бам. Мрято скелетон. Аз стигам нагоре. Стигам нагоре, за да търся зомбите. О, паяк! О, кравички и то доста. Ой, чекам. Кравата ще умре. Аз стигам при паяка, за да си направя лък. Ето го. Паче. Смачи. Виж го. Дай ли ми нещо? Не. И по паяк нищо и да. Ето една кравичка, която също умре. Не видя малко храна, естествено. О, още една крава. Днеска съм на късмет. Джой, пускаш така? Не знаеш, че ще намеря. О, става сутрин, зомбите се крият. Малко ще спирам епизода, макар че беше кратък. Други епизод не знам какво ще правя, но мисля да ходя в небето и да копая. О, ето ме къщата, не оставам. Мислиш, че е някъде надалеч. Тя близо до морето. Което ми позволява да ловя риба. Аз имам риба в наличие, но не знам точно колко. Както виждате, аз съм скина ми, който не е краден. Просто си го намерих. Даже в интрото на същия скин. И това мога да ви кажа. Аз ще пообиколя малко да видя какво има. Има ли крави или глупости. Много обичам да ходя тук. Тук преди намерих 10 или 11 овци, от които си направих леглата. Явно нямам късмет днеска. И се надявам този епизод да ви е харесал. Следващия ще бъде малко по-дълъг, като на първи епизод пък аз не мислех, че ще направя всичко така и после да почна в първи епизод. Така се случи. И сега ще върна в къщата и ще спирам епизода.
Of, съм на горния етаж. Втория. Следващия епизод ще правя третия етаж, който не знам. Трябват ми честове. Има много картини. Ето ще го продължа, мисля. Само май телевизора ще пречи. Следващия епизод ще видя как ще го направя. И това е от мен. Чао!